Графонетика. Графотеника. Графотеника. Графонетика. Графотеника. Графонетика. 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 Графонетика е лингвистичен и артистичен проект, но преди всичко социален и политически, който се стреми да покаже на максимално широк кръг от хора това, че има думи, които са еднакви, сходни, по изговор и по изписване на повечето балкански езици. Акварел. Акварела. Акварел. Акварел. Видеото от проекта е всъщност втория етап на графонетика. Думата графонетика е съчетание между думите графос и фонос. Графос е пиша, фонос е звуча, най-общо казано. Sorry, the sun's in my eyes. My eyes are watering. По-бързо бе. Специално за фестивала Нощ на музеите и галериите в Пловдив, неговото 10-то издание. Трима съвременни български поети създадоха поезия, като играта, която им предложих, е да направят стихотворения само с думите, които са еднакви в балканските езици. Те общо са 82, според списъка на доцент доктор Валентин Гешев, който е ръководител на катедра славянско езикознание в Софийския университет. Той събра тези думи в продължение на доста месеци и след упорит труд, след което поетите си избраха думи и направиха стихотворения от тях. Марин Ботаков, Иван Ланчев и Стефан Иванов прекрасни са. Акварел. Аквареле. Акварел. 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 Графонетика. Европа. Европа. Да бе, брани ги словенците от Австрия да не им влезе капитализма. Виж бе, деца смеят се. Европа. Много ви благодаря. Нищо. Айде пак. Балет. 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 Днес бях на празника на Пловдив, на централната улица на Пловдив, където заснехме видео с думата радио. Имаше една групичка от младежи, може би 5-6 българи, на които дадох да кажат думата радио на турски. Първо се намръщиха, след това, когато разбраха, че думата радио е еднаква и на български и на турски, решиха да участват и всички вкупом произнесоха думата радио. Ето този момент ме направи щастлив. Ето за този момент направих този проект.